подкрепа на болно дете се включва Средно училище Христо Ботев във Враца. Инициативата събира средства за 10-годишния Антон Боримечков, който се бори с коварното заболяване левкемия. Антоне ще бъде тази учебна година ученик в четвърти клас в начално училище Цани Гинчев, Бяла Слатина, а иначе семейството живее в Борован. Антон в момента е с майка си в София. Средствата са им необходими и спешно. Първоначално са 50 000 лева, ако съм точна, не е евро, но тази сума е необходима само за да заминат в чужбина. Скоро ще заминат в Германия, тъй като нямат никакво време. В Германия ще започне неговото лечение. Необходима е трансплантация на стволови клетки. Кампанията за набиране на средства ще стартира с началото на новата учебна година. Тогава в двора на гимназията ще бъдат поставени дарителски кутии, които след тържеството за първия учебен ден ще бъдат преместени в фоайето, където се намира и музея на училището. Събраните от тях суми ще бъдат предоставени по банков път на родителите. На 15 септември в двора на училището ще има две кутии, ще има представител на семейството, който ще бъде. На самата кутия сме изписали банковата сметка. Могат и в тези кутии, могат и директно на упоменатата банкова сметка да преведат сумата, която имат възможност. Дарителската кампания ще продължи през цялата учебна година или до набиране на необходимите средства. Ще организираме много такива благотворителни базари и кампании през учебната година, но това ще го уточниме след началото на учебната година с ученическия ни съвет. Ще набележим такива инициативи и по класове, и общо за училището. Пълна информация за кампанията е публикувана във Facebook страницата на учебното заведение.